Това трябва да се заснеме така. Намира се в автобус 45 на градския транспорт. В квартал Красна Поляна сме и се напълни с вода изцяло. Така, автобус 45 повтарям, но всичко е окей. Такова нещо не съм виждал. Така. Еми, общината трябва да се намеси. Да. Такова нещо направо. Братчета сърби вече взех да ги разбирам. Така. Такова нещо не ми се беше случвало.